Здравейте! Днес в нашото студио ще си поговорим за една тема, свързана с психологията или по-скоро с психотерапията. Психологията в България търпи своето развитие още от началото на 20 век, но много българи все още се отнасят скептично към нея. Войната в Украйна и много други негативни събития, като инфлацията и политическата нестабилност в страната, може би накараха много българи да преосмислят отношението си към нея и да осъзнаят, че имат нужда от психолог. За разликата между психология и психотерапия ще си поговорим, може би, друг път, но днес за целта на нашия разговор бихме искали да уточним, че ако в психологията психолозите се занимават с изследването на човешката душа, следвайки строги научни принципи, в психотерапията не е винаги така, тъй като има много психотерапевтични школи, които основават методиката си и подхода си на чисто философска, духовна и дори понякога, както ще видим днес, религиозна основа. Днес в студиото сме поканили Ала Кородимова. Здравей, Ала. Здрасти. Тя е лицензиран психотерапевт и докторант в сферата на психичното здраве, а също така е живяла дълги години в България и дори е автор на поредицата Житейски уроци за малки и големи. С нея бихме искали да обсъдим една психотерапевтична школа, която навлиза все повече в България и набира популярност, а именно психотерапевтичната школа на семейните констелации. Ала, какво предизвика интереса ти да изследваш тази психотерапевтична школа и какво ти направи впечатление? Здравей, Боги! Благодаря за поканата. Като психотерапевт, практикуващ и живеещ в САЩ, не бях запозната с метода констелации в дълбочина, понеже използвах компилации от други методи в работата си с хора. Когато се преместих в България, обаче бях учудена да разбера колко много хора посещават психотерапевти-констелатори. Това ме накара да проуча в дълбочина корените и теоретичните предпоставки на метода. И след по-дълбокото изучаване осъзнах колко завуалирани са нещата и колко тънки духовни моменти има там, които един неподготвен човек не би могъл да разнищи. И тук моето богословско образование се оказа от полза. Всъщност, за да можем да анализираме една психотерапевтична школа, винаги е полезно да почерпим информация от корените на тази психотерапевтична школа. Какво ни казва историята на семейните констелации? Би ли могла да ни обясниш малко повече? Да, разбира се. Думата констелации означава съзвездия. Семейни или системни констелации е метод, развит от Берт Хелингер, който работеше като католически свещеник и мисионер сред племето Зулу в Африка. След 16 години прекарани между тях, той се запозна по-близко с техните духовни и религиозни виждания. И в един момент се оказа повече повлиян, отколкото влияещ. След време той напусна Африка, като тогава се закле повече никога да не се връща там. Може само да се досещаме защо. Хелингер след това популяризира метода в Германия. И тук искам да отбележа, че Хелингер изрично каза, че не може да обясни как работи метода. Така че нито Хелингер, нито науката не дават това обяснение. Споменахме, че много психотерапевтични школи изобщо не съблюдават строг научен принцип, основавайки и развивайки своята методика. Какво всъщност смятат научните среди за семейните констелации? Преди да говорим този въпрос, искам да подчертая, че метода е основан върху няколко психотерапевтични направления, но днес искам да се фокусираме върху африканската религия на племето Зулу, която стои в основата на метода. В сферата на психотерапия метода е признат като един от методите за работа с хора. Според чешки учени от Palacky University, този метод не е признат от научни дисциплини като психология, философия, богословие, защото той нарушава научната парадигма и влиза в света на субективното. Научният свят предпочита недвусмислени интерпретации и проверяеми данни. Това е нещото, което метод констелации не може да предложи на научния свят. Това го прави трансрационален, което ще рече излизащ извън рамките на рационалното,
където нито можем критично да анализираме информацията, нито логично. И това съответно е проблем от гледна точка на науката. Всъщност, тъй като аз нищо не знам за семейните констелации, ти за пръв път ми каза за семейните констелации и дори ми прати някои материали. Преди това изобщо нито съм чувал. Предполагам, че за много хора също е така. Не са чували за семейните констелации, за това какво представлява изобщо една сесия за семейните констелации, по семейни констелации. Би ли обяснила на мен и на зрителите какво точно означава една сесия? По какъв начин се случват нещата в една сесия по семейни констелации? Да. Такава сесия има определен ред. В началото клиента кратко разказва за своя проблем и след това избира представители на семейната си среда. След това той ги позиционира около себе си в пространството, според както ги усеща, след което водещия насърчава представителите да се абстрахират от своите мисли и да влязат в своите тела и физически усещания, наблюдавайки сигналите, които ще получават от физическите си усещания. Тук е важно да отбележа, че в този процес масово представителите и участниците остават много изненадани от свои собствени реакции и усещания в процеса. Тоест, те не знаят по какъв начин се случват тия неща, които се случват с тях. Това изживяване, енергийно било или каквото и да е, не знам по какъв начин си го интерпретират те, но предполагам си го интерпретира като някаква енергия, която минава през телата им. Ти беше споменала за смущаващи моменти в това преживяване. Какво точно те смущава в това, че те преживяват такива неща и дори накрая се очудват, че са ги преживели? Да, това, което е смущаващо в случая е, че много от тях докладват или споделят, че нещата, които усещат, са чужди на тях. Те може да говорят с глас, който не е техен. Един мъж може дори да проговори с женски глас. Това е очудващо и за клиента, който, чувайки гласа, разбира, че това е глас на роднината му, а представител абсолютно не е наясно и не е информиран и не познава роднината. Имаше дори случаи, когато представител, който беше в ролята на роднина, който имаше епилепсия, по време на сесия получи епилептичен пристъп. Човек, който няма по принцип епилепсия. Те усещат неща, които не са разбираеми, обаче клиента пък се очудва на това колко много те започват да приличат на роднината. Това е пак нещото, което науката не може да обясни. И аз го намирам за смущаващо и притесняващо. Разбирам. Всъщност, какво теб лично те смущава в това те да ги преживяват тези неща? Разбира се, това звучи невероятно, дали свръхестествено. И като си говорим за свръхестествения свят, навлизаме в сферата на духовното и религиозното. Какво би могла ти да ни кажеш относно това тяхно преживяване от твоя гледна точка? За да отговоря на този въпрос, трябва да разкажа малко повече за религията на племето Зулу. Те имат силна вяра в починалите предци, които се казват амадлози. Те вярват, че Бог е сътворил света, обаче Бог е прекалено далечен от нас, смъртните. И починалите предци, бидейки извън нашия физически свят, те може по-лесно да направят тази връзка между нас и Бога. Към тях се обръщат с цел успокоение, разрешаване на някакъв проблем, искане на прошка дори. Сангома са хората, които са посредници и осъществяват връзката между умрелите предци и живите. Те са гадатели и от много векове в Африка те са диагностици на физически и психични болести. Сангома прави връзката между живите и мъртвите и те разбират какъв е проблема и как да се разреши. Добре, тук говориш за Зулу религията и за тяхната религиозна практика. По какъв начин се свързва това с семейните констелации? Има ли
някакво доказателство, което да потвърждава връзката между семейните констелации и шаманизма при племето Зулу. Тук, за да отговоря на този въпрос, ако мога да прочета цитат. Разбира се, да. Южноафрикански практикант-констелатор. И това, което казва той е: работата с констелации се основава на шамански практики и е начин да бъде усвоима на Запада. Констелацията е практика, която е разработена на Запад, но интегрира шаманското знание по начин, който е прият както за африканците, така и в западните среди. В известен смисъл констелациите са и шаманство. Ние работим с мъртви хора и извън времето и пространството. Изглежда, че предците имат нужда да бъдат слушани и признати. Констелации са африкански традиции, разработени по начин, който ги прави смилаеми за западния свят. Тоест самите южноафрикански експерти по семейни констелации признават, че това си е тяхна шаманска, традиционно религиозна африканска практика. Абсолютно. И изобщо не го прикриват дори. Абсолютно. Има ли нещо друго, което свързва семейните констелации и шаманизма на племето Зулу? Да. Шаманизма и религията на племето Зулу са свързани чрез духовността, която Ван Кампенхаут нарича съзнателна връзка с духовете. Александра Шимина е лондонски психотерапевт-констелатор, която посещава групова психотерапия при Ван Кампенхаут в Мексико Сити. И тя беше учудена да чуе за концепта на извличане и възстановяване на душата, който да не беше познат от нейното шаманско обучение. По време на процеса те трябваше да помислят в кой период от живота си са почувствали, че части на душата им са се дефрагментирали и ги напуснали, и чрез пеене или тананикане да си ги възвърнат. Тя тогава се сети за период в живота си, който беше много стресов, и извика душата си, два аспекта на душата ѝ, които според нея бяха липсвали, и ги възвърна и усети радост и тих покой. Извинявай, че те прекъсвам. Искаш да кажеш, че Александра Шимина, като е отишла на тази сесия по семейни констелации, тя самата казва, че е била изненадана, че по време на тази сесия е видяла същото, което е видяла по време на обучението си по шаманизъм преди това. Да, точно така. Според шаманизма, душата на човека може да се дефрагментира и напусне човека в периоди на голям стрес. Тогава душата отлита в света на сънищата, където е много по-добре. Както и да наричате това място, душата си остава там в моменти на голям стрес. Разбирам. Добре, до тук споменахме много имена, до едно не български, Ван Кампенхаут, Александра Шимина и така нататък. Защо българският зрител трябва да се интересува от подобна тематика, от семейните констелации и опасностите, които крие тя? Всичко, за което говорихме до тук, е проблем, според мен, предвид религиозните и духовните убеждения на българите и славяни като цяло, които се самоопределят като християни. Обаче, ако погледнем духовността на племето Зулу, тя е през призмата на Библията и богословието, тя е окултна и демонична. Тук споменаваш думи като Библия, богословие, демонично, окултно. Не бихме искали да стряскаме нашия зрител. Но все пак бихме искали също така и да поговорим за това, защо е необходимо да се говори за Библия, за богословие, тъй като в крайна сметка, когато една психотерапевтична школа се представя за изцяло психотерапевтична, както ти казваш, обаче тя нарушава етичния кодекс, тъй като тя изобщо няма нищо общо с психотерапията. Следователно и ти като богослов, тъй като забравихме да споменем между другото на зрителя, че ти също така си завършил богословско образование, богослов, такава психотерапевтична школа има нужда от също така отговор от страна на традиционната религия в страната, която е и православното християнство, и да обосновем отговора чисто на
библейски и богословски принцип. До сега разглеждахме психотерапевтичната школа от гледна точка на наука, от гледна точка на етичен кодекс, от гледна точка на психотерапия, психология, но сега вече да направим една малка прелюдия към сферата на богословието, тъй като разкрихме, че всъщност тук става въпрос не за психотерапия, а за религия, за духовна практика. Сега бихме искали наистина да чуем твоя отговор относно богословските принципи и какво Библията казва за подобни окултни практики. В Библията сме предупредени да не се обръщаме към гадатели, ясновици и подобни. Във Второзаконие четем: да не се намери между тебе някой, който да прекара сина си или дъщеря си през огън. Никой чародей, астролог, гадател или омаятел, никой баяч, запитвач на зли духове, врач или запитвач на мъртвите, забележете, защото всеки, който прави тия дела, е омразен на Господа и поради тия мерзости Господ твоя Бог изгонва тия народи отпред тебе. А в Еремия 14 глава четем за лъжепророците. Тогава Господ ми каза: лъжливо пророкуват пророците в името ми, аз не съм ги пратил, нито съм им заповядал, нито съм им говорил, те ви пророкуват лъжливо видение, гадание, суетата и измамата на своето сърце. Тук виждаме, че тези пророци предават неща, които са лъжливи и предават измамата на сърцето си. Човешкото сърце е много измамно и фрази от типа на следвай сърцето си не може да бъдат приети на 100%, защото сърцето следва. Сърцето трябва да следва или разума, или убежденията, принципите, вярата дори. То никога не лидира. Ние слушаме сърцето си до толкова, доколкото то не противоречи на всички тези неща. И дори твърдение от типа на то няма обективна истина, така че всеки сам трябва да си създаде истината, също не е вярно, защото научно вече е доказано, че абсолютната истина съществува и дори според едно научно изследване е доказано, че абсолютно всички култури на света, дори изолираните племена в джунглата, смятат, че е грешно да лъжеш ближния. Че това не е редно и че това е грешно. Така че абсолютната истина съществува. Каква е тя в пълнота, вече е друг въпрос. Забележете обаче, по време на психотерапевтични сесии по метод констелации, човек е насърчен да изключи съзнанието си и мозъка си и да влезе стриктно в тялото си, усещанията си и така нататък. Което за мен е проблем, предвид горе споменатото. Значи, според теб, абсолютната истина съществува? Абсолютно. И в завършък на моята мисъл искам да добавя, че дори на човек посетил сесия на констелации да му се струва, че нещата се подобриха или има голяма промяна в живота, когато ние се обръщаме към демонични духове, ние се обвързваме с духовния окултен свят. Тази помощ винаги е или лъжовна, или привидна. Дори да има някакво временно спотаяване в живота на човека, като цяло живота му ще продължи да регресира и да върви надолу. Единствено един, който е победил ада и смъртта, може да спре този процес и да затвори това прозорче, което беше отворено към духовния свят. Представете си за този метод, представете си, че пред вас стои специалист в бяла роба, който казва: аз съм специалист по душевни въпроси, предлагаме ви хапче, казва се констелации, много помага на хората и вие ще си кажете: добре, а как работи? Не знаем как работи. Добре, ще прочита листовката тогава. И специалиста ви каза: листовка няма. Добре, какви са страничните ефекти? Не знаем. Но много хора казват, че помага. Добре, ако сте специалист, обяснете за този метод как работи. Не можем. Бихте ли били приел такова хапче? Аз бих се въздържала. Мисля, че и аз. Благодарим ти, Ала. Имаш ли някакви заключителни думи или едно заключително послание към нашия зрител? Нещо от сърце? Това, което искам да кажа в заключение е, че етичният кодекс на професията ми изисква
преди всяка подобна сесия клиента да бъде информиран за всички плюсове и минуси, за всичко, което може да се знае за този метод. И да ми се струва, че българите не са информирани, те не са наясни за какво става въпрос и каква връзка с духове се случва тук, която на някои места нещата са привидни, на други абсолютно не са привидни. И директно се казва, че това е съзнателна връзка с духовете. Искам да информирам българина, понеже и аз имам български корени от страна на единия ми родител. Така че когато взимат такива решения, дали да започнат констелирането или не, да вземат информирано решение. Каквото и да е то. Много ти благодаря, Мала. Много добър съвет. Скъпи зрители, да се обърнеш към психолог не е срамно. Живеем в нелеки времена и психологическата помощ ще бъде все по-нужна. Единственото, което бихме ви пожелали от нашия екип е преди да потърсите такава помощ, да се уверите на кого доверявате себе си, близките си и децата си. Защото, както видяхме в днешния епизод, не всеки, който се представя за психотерапевт, е психотерапевт. Пожелавам ви приятна вечер и до следващия път.